Разликата простичко е първо как пътува стоката от производителя до крайния потребител. В стандартната схема производителя, говорим за световни производители, не за някой малък, нали, такъв. Този производител трябва да си намери във всяка една държава така наречените национални дистрибутори, които си имат техните разходи, съответно се налага да сложат надценка върху цената, на която получават стоката. Те от своя страна търсят регионални дистрибутори, все едно по райони Варна, Пловдив, Бургас, които регионални дистрибутори също имат техните разходи и също слагат надценка на стоката. Регионалните дистрибутори тръгват да разпространяват стоката на дребно. Това са вече, всъщност първо на едро. На едро това са борсите в съответните градове. И след това на дребно, това вече са крайните магазините, от които човекът, който иска да си купи това изделие, всъщност си ги купува. Цялата тази схема води до едно допълнително оскъпяване, тъй като всеки един от тези партньори на производителя на практика има разходи, които няма как да покрие по друг начин, освен като сложи надценка на стоката. Какво се случва при ливъридж модела? Производителят контактува директно с партньорите. Ние сме партньори на New Era Health Industry. И партньорите са тези, които препоръчват, рекламират и в крайна сметка дистрибутират стоката до крайния потребител. До крайния потребител. Спестени са разходи за заплати, за осигуровки на персонал, за наеми или покупки на складове, магазини, търговски площи, всички видове там охрана, транспорт, електроенергия, счетоводство, данъци, всичките тия неща, които всяка една фирма има като разход, неизбежен, тук са спестени и продукта стига директно до потребителя, като единствената междинна спирка са партньорите. Какво се случва с цената? С цената в единия и в другия случай. При традиционния маркетинг, тук съм дал едни примерни цифри, които бих казал са минимални. Имам достатъчно информация по темата, затова мога да твърдя, че това е наистина така. Ако производителя си сложи 20% печалба, което е над себестойността на изделието му, нали? Тук съм дал пример, в който едно изделие струва 100 лева. На толкова лева го произвежда. Той излиза от завода на тая цена, толкова струва на самия производител. Той, за да има смисъл въобще да го произвежда, трябва да го продаде поне на 120 лева, т.е. с 20% надценка. Националният дистрибутор си слага поне 30%, тъй като в себестойността на производителя са платени всички разходи за производството на изделието. Всичко, което е необходимо, е калкулирано. Тези 20% всъщност са неговата печалба. Но националният дистрибутор трябва да си плати всички разходи от надценката. Затова тя е минимум 30%. Следващото в веригата звено, регионалният дистрибутор също е минимум 30%, търговците на едро и търговците на дребно. И в крайна сметка, при тая калкулация, ако една себестойност на една продукция е била 100 лева, тя стига до крайния потребител на цена 340 лева. С 240% оскъпяване. Сега, какво ще се случи в другия модел? Пак себестойността на производителя е 100 лева. При този модел компаниите, които работят на принципа на мрежовия маркетинг, си слагат по-голяма печалба.
В случая съм сложил примерно 50%. И слагат за партньорите още 150% надценка, които на практика се разпределят в дистрибуторската мрежа. Ние сме тия, които ги получават. Така, от 100 лева, крайната цена е 300 лева, като тия 300 лева, 50 лева всъщност отиват за производителя като печалба и 150 лева се разпределят в дистрибуторската мрежа на партньорите. Какво се случва? Първо, имаме по-ниска цена на крайното изделие. Второ, много добър доход за дистрибуторите. Трето, много по-голяма печалба за производителя, която той може да реинвестира. И не случайно работещите по този модел компании дават най-качествените продукти. Защото те успяват с тази по-голяма печалба да правят инвестиции, които им помагат да развиват дейността си. Да имат по-добро, по-качествено и в крайна сметка по-евтино изделие.